Да, моля. Ало, Хепи, ти ли си? Да, аз съм. Къде ходиш? Търся те цяла вечер. Нали щяхме да пиеме кафе? О, слушам един компакт диск. Сега съм зает. Абе, майната на тези компакт дискове. Истинските диджеи работят само с плочи. Какво толкова има в този диск? Имаш ли време? Ето, слушай. Спри! Какво е това, бе? Спри! Ало, хареса ли ти? Ма това е върхът. Ти ли си го правил? Абе, я майната ти.